Учителката на този клас, който бяхме, която ме погледна, похвали ме за писането ми, след което каза: а все пак, вие мислили ли сте, какво щеше да бъде, ако си бяхте пуснали дълги коса? Аз си казах, понеже аз вече така или иначе размишлявах дълбоко и върху това какво мога аз да ви кажа, какво мога аз да споделя, за да разберете какво понякога се случва с жената, която има творчески амбиции, независимо в каква сфера са те. Си кажете, ето тази история, тя е много, много типична всъщност. Това е, тази учителка, тя е доброжелател. Тя не е човек, който казва женски писане. И въпреки това, тя не може да излезе от този начин на мислене, че все пак е важно да си, не знам, хубава в едни такива съвсем традиционни стандарти, или изобщо, че е важно, че си хубава, защото този въпрос също стои пред жените, които правят изкуство. Стои пред много малко мъже, които правят. И пред мъжете стои, да. Ами аз никога не съм чувала някой да коментира външни вид на турец мъж. И освен ако той е самия му външен вид, е някакво творчество на сега. Има странни съоръжения по лицето си или нещо това. Тоест, дори такива дреболинки, те са едни прагове, които трябва да прескачаш всеки ден. И макар и нисички, те могат и да те спънат или да те объркат. Така, всъщност, аз повече съм си подготвила въпроси. Това е историята, която днес искам да разкажа. Не, че няма други, но си казах, че това също е, това е една много показателна история. И по-скоро ще ми е интересно да чувам вас, така, аз да задам въпроси и да чувам вас, но не знам какъв точно е сценария, така че Ива ще каже кога е момент.